съчетания изискват и малко повече време за отработване. Сега с предпоследен стартов номер отбора на Узбекистан. Много опитен състав. Тези момичета участваха на Олимпийските игри в Париж само преди няколко месеца. 4 от тях, само едно ново попълнение имат в отбора. Доста добро изпълнение. Най-накрая опровергаха думите ни този отбор. Много чисто. Видяхме, че може да се играе без видими груби грешки. Да, поспестиха в моменти, в които прецениха, че това... Тук видяхме тези примери за изхвърляния в смяна с размяна на уредите, с по-ниска като височина летежна фаза на уред, но с достатъчен метраж да бъде отчетена. Както едно от разпределенията. Ето го тук индивидуалният динамичен елемент. Също добре изпълнен. Силно изиграване за отбора на Узбекистан. Харесаха ми и като композиция. Имаха много оригинални елементи с сложност подбрани, но и добре поставени хореографски. Интересни иновативни решения и в колаборациите, така наречени CC, три последователни действия едно след друго, нетрадиционните, които свикнахме в последно време да виждаме само за натрупване на точки. Като цяло забелязвам, че всички отбори вече се опитват да правят по-различни елементи, дори в тези по-малки колаборации, които ги наричаме, които са задължителни, присъстват. И е много лесно да натрупаш с много лесно изпълнение и манипулация, но по-различно, да. Доста висока оценка, 24-350, с което отбора на Узбекистан